Здрасти. Какво е чувството да бъдеш отзад? Стартираме OnlyFans кампания. Тя е моята stepmother. Тук сме пияни преди представление. Нинджа! Здравейте, аз съм Иван Горанов и днес ще видите театъра отвътре. Ние сме братята Илиеви. И сега ще ви покажа моите прекрасни колеги, които ги нема. Скриха се. Не искат да се снима толкова рано, не е техният час. Имах същата коса. Същата, ама замина. Гледай, гледай. И ще сложим едно. Айде, три. Едно, две, три. Най-важното нещо в един театър е ако театъра няма кафемашина, не е театър за мене. За мен това не е театър. Ето я. Здрасти. Ще ми пуснеш ли днеска? Ще ми пуснеш ли днеска? Ще ми пусне, ама пари трябва да дам. Еми, това е живота. Ако не си платиш, даже не искам да продължавам, защото има сълза. Но сълзата е в окото. Не пада! По метода на Станиславски. От тук ние взимаме своите ключове за нашите гримьорни. Ако ги има. Злато. Злато. Опа! Кого виждат очите ми? Господин Златко. Чакай, ще има. Чакай, аз ще го изсвиря. Чакай, там отстрани. Аз съм тъпана отзад. Чакай. Как почваше на Николина Кардъкова сватба е? Сватба е! Чакай, то почва. Дум! И почва кърнето. Така е, тук нон-стоп репетиция, разбираш? Разбираш? Така, скъпи приятели, ние сме с нашия доайен на нашия театър. Ти ли да се представиш или аз да те представя? Искам да му чуем гласа, защото гласът му е златен, меден, той просто свири по душата. Ако си ми забравил името, аз ще го кажа. Симеон Алексиев се казвам, да. Господа Симеон Алексиев. Симе, моля те, кажи ми, какво означава за теб да работиш в театъра? Много прост отговор, всичко. Всичко. Всичко, да. Ние участваме заедно в едно представление, което се казва Ромео и Жулиета с режисьор Стайко Мурджев. Симе, имаш право на една дума, с която да опишеш представлението. Коя е тя? Вълшебство. Вълшебство. Скъпи приятели, вълшебство е думата, която би описала всичко в театъра. Така че трябва да гледате. Да те усещам, искам близо. Ела с за текста ще хапя твоите усти каприсно. Скъпи приятели, нашите актьори не пушат истински цигари. Покажи, сега трябва да покажа така лекичко. Нали не пуши? Реклама на цигари. Това е нашата Нори. Нори и тя какво играе? Жулиета. Жулиета. Нори, моля те бързо ми кажи една дума, с която описваш нашето представление. Вълнуващо. Вълнуващо вълшебство имам до тук, вълнуващо. Оставям те да пожиш. Революционно. Революцион, жусепа! И сега тук фащаме калашниците и ще имаме тук звук. Вижте какво става отзад. Сега почваме да се окабеляваме. Това е нашия техмайстор. Кажи ни на камерата как се казваш. Петър Стоянов съм. Петър Стоянов, но не президента. Замества го от време. Заместник президента е тук при нас, работи 2 на 2. 2 на 2, звукар и президент. Какво да правиш? На такъв хал сме. Глупости, нашия хал е много хубав, така че не си правете грешни впечатления. Снимаме сега, искам да направя едни бекстейдж кадри, в които да видят какво правят аджаба актьорите отзад. Моля те, само кажи на хората кой си ти. Добър ден, казвам се Ивайло Христов, другия ми казват, а има и този, който е истинския, той е професор, който е преподавател на моята дъщеря в Националната академия по театрално и филмово изкуство. Казва се също Ивайло Христов, но той е професор. Аз нито станах доктор, нито станах доцент, нито професор, но по принцип мога да бъда, ама ако искам. Значи важно е желанието. Прост актьор. Да, желанието е най-важно. Желанието и мотивацията са най-важни. Да. Иве, кажи, сега ние участваме в Ромео и Жулиета. Да, така е. Ние сме колеги, имам честа да играя с него. Така че и да сме колеги. Нали така в театъра. Аз го казах вече втори път, но да се потвърди. Кажи ми, моля те, с една дума, която описваш представлението, в което участваме. Обич. Обич.
Много хубаво. Или О, бич. С тиренце ще трябва да го сложим, ще го запишем така. А може и с О. О, запетайка, бич. Вече тук е трето. Да. Имаме трето значение, така че виж обичта колко е многопластова. Да, точно така. Винаги трябва да се намират пластовете при Шекспир. Колкото повече пластове, толкова по-пластично става. Айде, пластично, благодаря ти много. Мортиша Адам, само че вижте, тя се е изрусила, майко. Дами и господа, стартираме OnlyFans кампания с моята колежка. Тя си тръгва. Не, шегувам се, бе, няма OnlyFans, няма... Кажи, коя си ти? Аз съм Катрин с ударение на А. Ще го напишем. Много е важно ударението, защото повярвайте, юмруците и болят. Катрин, моля те, кажи ми една дума, с която описваш представлението, в което участваме, което е... Как не се казва представлението, бе, човек? Естествено, че се казва Ромео и Жулиета. С една дума. С една дума. Трудно. Трудничко си е. Ами вълнуващо е. Значи Доста вълнуващо. вълнуващо. Браво. Разтърсващо. Разтърсващо. Как се разтърсва? Е така. Не, е така. Не така. Чакай, само те бия с ток. Разтърсващо е. Добро описание. Нали? Яко. Защо тренирам? Защо ли? Вижте го. Батман. Аз трябва да мога да стоя до него, иначе изчезвам. Попита ли твоята колежка какво е чувството? Вчера ти била със студентка. И за да ме е колежка. Не го питах на това. Знаеш ли какво? Тя е моята степ-мадър. Yes. Кажи, кой си ти? Парис Хилтън. Това е много хубаво. Да, персонажът му е Парис. Но кой си ти в живота? Димитър Банчев, кой съм? Димитър Банчев, нека се чуе. Кажи ми с една дума, с която описваш представлението, в което участваме. Парис. Това е мое. Парис, това е неговото представление, дами и господа. Ето го другия ми колега, който... Какво е чувството да бъдеш отзад? Чай, това се едно ме трязга. Това е много грубо. Хубаво е. Много му е хубаво. Наистина. Боли ли? Честно. Много. Тия, които най-не искат да се снимат, точно тях ще снимаме най-много. Ела тук. И дами и господа, аз ви пазя черешката на тортата. Не, ама ти не. С бялото. Виж как се крие от... Латъка, моля ти се. Кажи, кой си ти? Аз съм Краси Василев, родом от Тополовград, 11-та година актьор в театър Пловдив. Демек големият пловдивски артист съм аз. Много ми е приятно. Това е. Само това ли? Да. Още нещо? Това е достатъчно. Сега е момента. Не. Момента настъпва тогава, когато решиш ти. Съответно натисни бутона, Краси. Натисни бутона и момента идва веднага. Красимир, искам да те попитам, с коя дума би описал нашето представление? Всички представления на Стайко бих описал с 110%. 110%, име на Стайко. ти в момента се молиш за следващото представление или просто изказваш благодарност? Изказвам благодарност, с която благодарност се моля за следващото представление. Дами и господа, вързахме му ръцете. Краси, кажи защо избра да си тук? Мисля, че беше изключително изчерпателен и благодарим за отговора. И последно имаме едно предизвикателство. Разбрахме, че сте бивш футболист. Дръпнете се с разпроста таланта. Заповядам на сцената. Ала светинята го стори свой. Упрекваш ме тогава пак в мене да дойде той. Бързо кажи ни, кой си ти? Здравейте, аз съм Костин Еленков и сега ще минем боя, така наречен бой в Ромео и Жулиета. Това е един изключителен екшен, огромен. Той е на ръба на Джон Уик и почти положението. Само гледайте сега какво става. Аз съм най-големия звяр между този спектакъл. Я покажи звяра как е. Я да видим как се подготвя леле, майко. Гледай какво става. Здравейте. Как се обърна леле. Фана ли го това? Да ти дам ли пист? Сополи, прощавайте. Не знам къде са хората, бе, човек. Опитвам се да разбера. Сега тук май са Мария Елена. Няма тук. Страх ме е да влезна. Тук е дамска, бе. Що лъжат? Тук верно е дамска. Значи аз съм в този театър и не знам къде се намирам.
Здравейте, пичуи! Кажи на нашите приятели кой си ти. Аз съм Боби. Боби кой? Боби Кръстев. Боби Кръстев. Ние участваме в едно представление, както с всички останали мои колеги, Ромео и Жулиета. Боби, ти си в ролята на... На Тибалт. Кажи една дума, с която описваш нашето представление. Добре, прекрасно. Прекрасно. Това с цел да набираме публика ли? Дивиденти някакви. Да, прекрасно, значи ще кажа. Дано излезе нещо от тези думи. А ако не е с цел да набираме публика? Ще видим. И какво се случва постоянно от време на време? Ами сменяме хора. Утре може да съм аз. В смисъл всеки гърми в някакъв момент. По всевъзможни причини, няма да ги казвам, защото някои са нелегални. Чакай, ние тук се занимаваме с нелегални неща, защото актьорите могат да правят каквото си поискат. Да, просто сме нелегално талантливи. И работим без договор. Представяш си, работим на черно, като мексиканците. Експлоатираме деца също така. Експлоатация на деца, децата сме ние. Да. Това е. Дай някакво предизвикателство, какво питаме следващия, който и да е. Питай кой е най-красивия мъж в театъра. Това питай и кажи без мен, защото те, понеже ти им взимаш интервю, ще кажа, ти си, ама не си ти. Така е. Питай това и ако някой каже моето име, веднага ми кажи. Ако е жена ми кажи, ако е мъж не ме интересува. Не също ме интересува, кажи ли кой е гей. Море от любов. Айде сега видим кой е най-красивия мъж в театъра. Кажи кой си. Стилян Стоянов съм. Егене. Така 8-4. Ние с Стилян сме колеги и участваме в едно и също представление. Ти си в ролята на? Бенволио. Бенволио, така. Мъртвоче, не. А ти сега ли разбрах с мъртвоче? Верно. Не ме. Добре, кажи, моля те, една дума, с която описваш нашето представление. Фамозно. Фамозно? Виж какви думи знам. Какъв си, бе? Кажи, без какво не можеш преди представление. Чакай, да усмивка. Много неща може да означава. Може, аз съм многопластов актьор. Така е. Ами без да хапна, може би. Защото нагладно не може. Стриже. Добре, имаме още един въпрос. Кой е най-красивият актьор без мене? Без теб ли? Да, в нашия театър. Аз сигурно не знам. Ти си скромен. От Стара Загора сме така. В Стара Загора сме много скромни. И от Мъглиш също. И ние сме от Мъглиш на момента. Кой си ти? Кой съм аз? Павел Сапунджиев. Павел Сапунджиев. Да. Павел Сапунджиев. Участваме в едно и също представление. Колеги сме. Така е. Павка, ти си в ролята на... Балтазар. В едно представление сме, нали бе? Добре. Павче, ти кажи ми една дума, с която описваш нашето представление. Може би най-точната дума е мистика. Мистика. О, мистиайо! Че просто ми дойде тази песен. Без какво не можеш преди представление? Без кафе, без цигара. Ти пушиш ли? Аз мислих, че не пушиш, верно. Не, 4-5 цигари. Това не се брои. Значи и аз не пуша тогава. 4-5 кутии на... Ей, майко, представяш 4-5 кутии. Не бе, човек, не. Ма сега съм наполовин. Гледай живота ме на... Ауф. Ти пушиш ли? Пуша, да. Стига! Не е страхотен разговор. Ние тук се опознаваме. Сега е време да питаме жените... Who is the... Памо, закачим нещо. Представяш ли си? На колко скока ще го кача? 4. 4 скока? Ти ме убиве, човек. 2. 3. 4. Аз съм бил жаба, бе. Нинджа! Тара-та-та-та-та. Тук ги убих. Кажи кой си ти. Аз съм си аз. Пиесата ли? Не. Аз съм Венелин? Методиев. Венелин Методиев. И си в ролята на? Бащата Монтеки и аптекаря. Добре. Венко, кажи ми една дума, с която описваш нашето представление. Смърт? Това е много готино. Кое е готино? Защо? Че измират всички. Това не е ли хубаво всъщност? Смъртта не е ли най-добрия ангел? За вечни времена. Да, тя винаги ще има. Добре, Венко, без какво не можеш преди представление? Без колегите. Това е много готино. Всеки си казва, аз не мога без цигара, друг казва ми да хапна, трети казва ти без колегите. Хора, театър е отборна игра. Венко, за мен е чест да си работим заедно, така че... Ние сме си колеги. Венко, в колко представления? Ти си всички. Кажи ми... В 10. 10 представления, хора. Предстои пътят те първа започва за мен. За мен свършва. Да, не. Венко оттъпкал пътеката, аз минавам по пътеката и така да игра с него е готино много. Благодаря ти много, Венко. Така се почуваме актьорите. Искам да има един рип. Тук сме пияни преди представление. Малкият ми брат казва, че дясната е гробница, лявата е болница. И го питам, коя ръка искаш? И той, болница. Виж, има си инстинкт за самосъхранение. Чакай, може само да снимаме, виж я. Баси майката. Как да не се влюбиш в нея? Ти приятел имаш ли си? Да.
Направо ме заби, бе, човек. Добре, виж какво. Като се отприятелите... Да. Закълни се. Къде? В кого? В Богоровичка. Богоровица е свидетел. Ще чакам. Аз чакам вече. Значи... 14 години професионален футбол. Ляво крило. Неймар Жуниор. Сега тук нали има едни тия клипчета, които някой супер много прилича, нещо казва и изнъж се появява. Неймар Жуниор. Чакай да влезна. Аз се притеснявам между другото в тяхната компания. Така ми става едно. Защото са хубави, бе, човек. Аз трябва да се представя на него. Кажи. Коя си ти? Аз съм Ивана Крумова. Много ми е приятно. Сега съм тук малко на... Какво ти правят? Какво татуировки на Ивана. Какъв ти е тато сега да видим? Този ми е сега, тук ми е една жена, а другия ми е много работи има. Ивана, кажи една дума, с която описваш нашето представление. Любов. Може ли две? Чакай, кажи втората и ще ти кажа. Отвъд. Можем ли да оставим само отвъд? Може. Айде сега питаме, влизаме вече тежката артилерия. Пък ти става джачка. Чакай, искам да го питаме. Дали му питаме, чакай си имам растивам на зъбите втори път. Дай да взема. Може край няма с тия снимки. Няма да има. Край няма. Ще ме намразите. Как ще прехапа? Колеги, имам въпрос към всички, имаме предизвикателство. Говори Big Brother, са квартиранти. Кого гласувате да бъде най-красивият във вашия театър? Ти гласувай за мен. Аз гласувам за Ивана. Видяхте ли какво каза? Защото иначе после знам какво ме чака. Аз ще гласувам за тебе. Това е шуробаджанащина. Мафия. Върви така в този живот. Добре, само мъжете тук, дайте жените нещо, вкарайте Габи, кажи ти, моля. Какво е твоето мнение? Ау! Манифеста се случва, господи, yes! Нали знаете също за кой ще гласувам? И всъщност за какво съм гласувал? Господи, направо. Обаче те са концентрирани и вече май им преча. Хора, аз искам да кажа само... Да ви кажа, че ние май скоро ще приключваме, защото... За последен път опитвам се да... Ега от тук! Искам само да ви кажа, че... Хвана го! Остави. Че... Така, ние се подготвяме в нашия театър, драматичен театър, Пловдив, и благодаря за всички, за вашето гледане, за вашата подкрепа. Лайквайте, сабскрайбвайте, шервайте и каквото се сещате още. И моля те... Пуст!